облякал долу по-скоро гащите. Гащите за тениска, а тениската за панталон. Яко, макар и малко неудобно. Се тира така долу. Сериозно? Да. Добре, айде пред майките. Така, сега отиваме пред майките и пред бащите ни по този начин. Тъй. Чай, на терасата ще ме бъда. Нищо не се вижда. Да направи. Нищо не се вижда. Хора, нищо не се вижда. Кай! Ой! Нищо не се видя в клипа от това. Но все пак разбрахте, отидохме там и танцувахме босс-ауто. Помощ! Гледаме как се разсъблича. И сега ще го видим по праш. Спираме това! Добре, край!